Здравейте, хора! Качеството е малко зле, не ме интересува. Съжалявам, че почти 1 месец не съм снимала. Някои хора четат Криси. Къде замина? Къде изчезна? Ами хора, просто нямах никакво време да снимам. А на всичкото отгоре не си идвах на село, понеже аз снимам на село. Не снимам в Русе, където аз живея. А не идвам толкова често на село и за това просто нямаш как да снимам толкова много видеа. Просто нямаш как да снимам. Знам, че чакате видеото с темопратката. Просто нещо постоянно ми се прецаква, за да мога да го кача. И най-накрая открих как да мога да го кача и може би след това видео ще кача темопратката. Така, днеска сме тук за да пробваме нашето завръщане. Днеска ще пробваме ето тая поничка, която се бях навънка с приятелки и просто исках да си взема нещо за ядене и видях тази поничка. Не точно да кажем поничка. Това много ми е интересно какъв вкус ще има. Явно ще бъде с шоколад. Нека да я пробваме. Мирише на барни с шоколад и банан. Мисля на ние меченца, как да го кажа. Смисъл, едни маймунки. Мисъл с банан. Надявам се да сещам. Така, нека да го чупим да видим как е отвътре. О, ми няма нищо отвътре. Нека да го пробваме. Малко е безвкусно. Това има вкусно просто барни с шоколад. До някъде ми харесва. Средна работа. Понеже аз не обичам толкова много барни, т.е. всяки такива неща. И затова ще му дам 7,5 от 10. Има някакво кремче отвътре. Хора, може да се абонирате за канала, да оставите едно голямо лайкче на видеото. Да, и от мен. Чао, чао!